Здравейте всички! Ето я и втора част от Амнезия демо. Би трябвало днес да свършва и затова реших да го направя възможно най-бързо, без да се базикам с всичко. Да се свършва, ще тръсна. Така, да. Къде бяхме миналия път? Миналия епизод да оставим с мистерията къде е неизправността. Сигурно не сте познали, обаче сега ще разберете. Може да има някои хора, да са разбрали къде е. Ето я и треската. Малко не мяза на треска, ама... Малко си е голяма треска. Така. И сега... Трудната част идва. Ще взема кашон, че снимам. Всъщност няма. Добре, следи! Явно трябва още малко. Той къде е? На шкафа? Така, взимаме следжи. Следжи! И... да започваме. Да бе. Добре, за какво? Ау! Ау! Motherfucker. О. Но... Следжи, опазвай ме. Спортива на наблюдение. Добре. Това аз мога да... Ау! Ох! За какво? Мога да рече постоянно. Мала, Добре, следжи. Ще се видим от другата страна. Всъщност няма да се видим, защото ще наложи да свърша без тебе. Добре, късмет. Тук е любимото ми чудовище. Кавички. Водното чудовище. Виж, моята арена ли кодище? Двета стая някаква така. Да, и ето тук е най-лошата част. Както сигурно знаете, то се движи по вода. И ето го и него. Невидимо е. То не може да вижда. Обаче усеща къде сме явно. Въпреки че отива към стаята. Не е много умно. Що знаеш, че там ще отидем? Знае, че там ще отидем очевидно. От стаята отиваме натам. Всъщност не е ли? От тази стая ли? Там е ръчката, да. Добре, явно ще трябва от тук до там. Най-напред ще проверя къде е. Ти няма да посмееш да ме удариш, защото си... За Спарта! Човек ни трябваше да тръпнем тъпата ръчка! Чакай, да искам първо да разбера тук какво има. А, да, там беше скали. Но там трябва да сме, обаче къде по-точно. За момент, задръжте малко, задръжте. Тъй като не се знае какво ще остава. Нека бъде така. Така. Очевидно трябва да отидем натам, обаче не съм сигурен дали е така. Това най-напред ще проверя. Доста добре се справям с... Паркор джамп! Екстра паркор джамп. Стивън Кинг? Това не е ли Сюзан Колинс? Стивън Кинг е. Сюзан Колинс е това. Стивън Кинг е виж, Това е Сюзан Колинс. Motherfucker. Отивай там. Той един път е водното чудовище, нали ние си стоим отгоре на кашончето и то много удря. Фака. Реши как става тази работа. Да, добре. Явно тук трябва да дойдем. Ще спринтим като Motherfucker. За какво пак идваш? Нема би много. Моля се. Добре. Разбрахме къде трябва да отидем. Разбрахме откъде трябва да дръпнем ръчката. И... успех. Да, това е... Да, добре. Нека побързаме. В момента играе Рифлок, с мене е Ликвар. След време аз също ще играм, не се знае дали ще игра точно на Амнезия. Защото ние няма да снимаме само на тази игра. Да, но ако не измислим на какво да снимаме,
Предложете нещо в коментарите. Да, което определено ще се случи. Аз имам още една идея. Има още една версия на Амнезия. Тя не е страшна. Машина за прасета. Да. Тя е по-като пъзелова. Фака. Да, знам, че има тук. Да. Обаче чудовището там дано нема цапни. Оп! Не знаете къде! Дали го оставих ли? Да, верно. Скали. Ладно. Нещо друго, с което да... Явно Стивън Кинг ще свърши. Не е Стивън Кинг, това е Сюзан Колинс, тя имаше свет. Добре, а кой беше Стивън Кинг тогава, ако не е тайна? Стивън Кинг беше нещо тършетен. Мога, човек, не е вярно. Не е вярно, ти не знаеш. Иван Вазов! Добре, това е Иван Вазов. Хайде, взем скали. Ще взем скали, разбира се. Обаче, къде да пропадем чудовище? Там. Не знам къде да го пропадя. Добре. Не е добре. Да. Просто да... Там. Не. Добре. Знаете ли по? Това е престиж. Ядеш сега или... Ами гориш. Или те гони чудовище, а определено скали ще ни помага. Давайте, какво скали? Ще ни помагам. Не ще разпо да ви помогна, ама поне ще ви това компромет. Едното, което ще ни помогне е да ти вниманието на чудовище. Не, той ще е по-късно, когато е... Не, мора го топиш във водата. Мога ли ти да ли? Праве. Не, трябва да допусна. Добре. Да бе, скалиш ми трябва. Но после, когато стигна до ръчката и трябва да излезна оттам. Добре, хора, знам, че не ви се гледа как се страхуваме, обаче не е толкова лесно. Пък и не е толкова страшно, ма ние малко сме такива. Бъзли. Така. Сега ще кажа само едно нещо. Най-напред ще скоча. После... За Нарния! Натам ли беше, не помня. Как ще на някакъв буренци? Скали, ела тук, мадафака. Налепна! Трябва да благодарим на тези музичи. Добре. Точно там е. Както и чудовище. Така. Потапай се. Най-мразя, когато нагони. Чува се някой спляши. Ле. Така. Така. Ти къде си, чудовище? Motherfucker. Не знам къде е. Хвърля му скали там и айде. Скали като дръпна ръчката, смятам да го хвърля и там. Добре, значи тук. Значи трябва, ако ще тръгвам да бягам натам. Ще хвърлям скали натам и ще тръгвам да бягам натам. Тогава ще предупреждаваме да хвърляме натам. Директно беше ударил. Чудовище. И малко ретарна. Добре, ама как ще взема скали? Нямам толкова време. Там може и не скали. Така. Имаме скали. Хвърля скалите на скали, нещо. Няма да видим. Motherfucker. Тук са две. Добре, сега на къде? Нищо не мога да видя. Там на кониса. Също не я виждам. Добре, явно има още едно чудовище. Добре, че запази скали. Две са. Две ли? Как ще са две? Аз видях две, ама. Не бе, то просто че... Motherfucker! Мис fucking клик! Добре, имам... Гърначка. Имам торсо. Направи нещо. Аз ще гледате, не правя. Това е примамка. Това е доста добра примамка, наистина. Добре, там има бурета. Бурета. Поне ти ще ма спасят за малко. Прашчо! Така. Къде прашчо е, я? Его. Прашчо!
Няма да гледам. Си на твоята ръка. Змията е последния си на твоята ръка. Не падай! Виж как се стана? Това е акробат. Искаш ли да покучиш гърба? Не, не искам. Добре. Мога да ти това е моята ръка! Не мога да ти покучиш гърба. Не знам. Така. Това е честно, къде бира по само знам, че там има някъде врата. Ама къде? Никой не знае. Знаете ли защо? Защото не знам. И знам, че би трябвало да е последната врата. Ще се пробвам най-напред да скоча до там. Което ще е супер невъзможно. Трябва да примам къща. Почивай там. Взимай торсо. Бързо де. Бързо. Хапте се. Хапай. Добре, торсо след... Не! Торсо. Така. Дали ще мога да скоча? Да. Криш тайни от мен, Ръчко. Не скай да събориш олиото във водата. Добре, да, там има врата. Аз ти казахме. Ми трябва ли да дръпна нещо, че да е... Давай, нали, ръчките имаш и по май. Мисля, че минахме зад дали. Май има още една ръчка. Знаете ли ко? Нямам се на представя къде може да е ръчка. Ама би трябвало да е някъде по колоните. Ама кои? Коя? Мисля, че беше към там, към стената. Да, там има колелце. Виждам го тук. Колелото на баб Георги! Колелото на късмета. Колелцето нали трябваше? Да, добре, торсо ела тук. Всъщност няма да е торсо, ти ще живееш торсо, ще вземем Ръчко. Ще го наречем Храчко. Не знам защо. Хвърли го там в ъгълчето, да има колко време да даде. Давай! Let it rain, you the space, and I fucked up. Добре. Oh, motherfucker, garland. Давай, сега да тези. Трябва да слагам бурите. Това не са бурика. Тази малко. Не мога, мога. Где бихме говорили? Я върви го защото как обясня. Обясням как макет речеш. Там има. Параус! Така. Motherfucker, що идваш тука? Защото си изяри вечерята. Ами няма да ти дам повече. Не ще мога да стъпя на това. Дай му гръбначко. Да бе, можеш. Стъпни ме. Ще може да стъпя. Да се балансира да се бутна! Съборима от шибаното. Не, то бутна! Виж къде. Сега вече някъде. Хвърля му гръбначко. Не, добре. Гръбначко най-мощно ще се забавя. Не се забавя най-много, са всички еднакви. Събрам да взема и ти. Тъй като аз съм новак и искам да успея. Стой там. Не! Нешко, ти си майна. Ти си жива майна. Айде отивай да ядеш. Айде по-бързо преди да съм размислил. Добре, на коя страна? Добре, за какво ти там сега? Каза, че нещо човек. Ей, господин Крак! Добре да ядеш. Да не го ческа. Папа! Човек сега още по-трудно се затрудняваш. Няма. Не знам какво ще правила, не? Той иска там. Тук на халма. Спляши. Ай го кръстим спляши.
Той те се казва. Сплаши! Добре, нека мислим сега. Вратата е точно там. Нелогично да мислим. Вратата е точно там. А ние сме точно тук. А ние сме точно тук. Добре, не бих ли могъл да взема той и да го хвърля там, обаче паднала водата, тъй че аз. Добре. Знам какво да направим. Имам 2 ладнанам. Ще справим. И би трябвало поне. Хич да не поне. Така. Ами не е така. Пъти трябва да обаче добър. Ами... Там някъде. Надявам се да е повече. Не ми казва, че е заключено. Заключено ли е? Май. Върни се, вземи още едно както. Хвърли гръбначко. Не е лошко това. Не се качиш още. Сплаши млядата. Знаеш ли какво? Много хвърля възможно най-далеч. Ти го бързо! Забавя ма! Нямаше ли да ядеш? Включено е. Бързо къде е дошло? О, свърши се. Добре. Свърши се. Добре, приятели. Това беше Амнезия. Тук иска да го купя, ама няма да го купя. Пише се Уидиншка. Within Castle, Brennenburg Cathedral Stairs in a terrible shadow draws closer. A dark descent awaits. Do you have what it takes to survive? Динек? Не, това е демото, нали? Искам да го купя. И... не е важно. Така.